Представи си свят, в който детето ти не се нуждае от антибиотици, а имунната му система е толкова силна, че сама се справя с вирусите. Как се чувстваш, когато виждаш как детето ти отново се разболява? Безкрайни часове на тревога, лекарства, които може и да помагат временно, но какво следва? Нежеланието да се дава антибиотик става все по-силно, а вътре в теб се натрупва страхът. Ще стане ли това порочен кръг? Много родители си мислят, че без лекарства няма решение, но пчелните продукти и билките са доказали, че могат да подсилят организма по напълно естествен начин. Пчелно млечице и прополис са мощни природни защитници, които и укрепват имунната система. Ехинацея и куркума са билки с антивирусни и противовъзпалителни свойства, които предпазват детето от настинки и грип. Витамин С от ацерола и спирулина подсилват енергията и издръжливостта, така че детето да е винаги активно. Кажи с Бога на лекарствата. Довери се на природата. Последвай линка в описанието и поръчай Happy Immuno Kids. Твоя верен съюзник